Продължаваме, приятели. Ето го. О, ти съм го играл. Трябва да побавим. И готово, този епизод беше много. Аз пък този епизод, това беше много лесно. Кой си? Не, аз тук нещо правя. Добре. Ще нарисуваме. Ето какво? Я. Тук. Тук го няколко пъти стане. Добре. Сега какво? Какво ти стане? О, как го направих? Моля, върни го. Който и? Лопата. И пак трябва да съберем тролъри, приятели. Така. Имаме 0 патки. Които не знам за късно. Оф, какво цъкна пак. И сега ще играем на Лакатрон. Ток. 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 Не. По-добре трол слайд. Не за първо път го. Ще да правим? Добре. Веднъж. Ола, пръчки. Аре? И? Все погаден и погаден смях. И сме готови. Мога кой ти? Baby. Justin Bieber. Всяко. What? То. То само мога научи да го мисля. Моля, как го направих? Бебе. О, добре. Всяко. Оти съм го играл. Така, сега. Просто съм го гледал на клип и свършва. Просто съм го играл. Всяко. Съжи. Така. Всяко. Цъкнах купата.
Готов съм. Моля? Те са нещо много гадни. Защото мисля, че може да сложи храчка или спол. О, да! Казах ли ви? Така всяко. Добре. Значи трябва да останем на последния канал. Добре. Така. Спнах! Той жълто и коса. Тук. Вече го набиха. Всяко. О, ти го знам. Не го знам. Как? Тези ще изгледат се на са сложени. Защото могат да се местят. Ами да променям. Така. О, ти сме го играли. Се за три. Така. Всяко. Моля? О, какво ти нещо? О, да. О, добре. Той не е ли поставка за телефона? Да, поставка си. Трябва май да го маха. Вот. Ще го се включим. Манията не може да маха. Много бокс. Inbox. Mini box. Win. Всяко. Де? Моля. Gangnam Style. Майца! Добре. Трябва ли май да сменя етажа? Как се от тук не е? Не е ли от тук май? Добре, пробвай. Ще дадем сега Мартин Гехем. Какво направя? Ще питаме отново. Да не е нищо с етажа. Виж цифрата. Я пробвай от нея. Я пробвай да го местиш. Не ти. Виж. Дай да пробвам. Тя е. Виж сега. Остави като Виж. Не, Виж сега. Затвори вратата. Затвори вратата сега. За да ажансера се пробвай да го изместиш. Видя ли? Измести го сега на първи или на втори. Тя отсъкни. И видя ли? Лезна ни от. Да сега. Готово. Дай. Да помощи, но... Трябва да събереш тровър, да ги събера. Бързо ги събера. Как отсъкаш, човек? Дай! Колко време е клипа? 9 минути клипа, приятели. Скоро ще свърши. 24 сме минали. Като е what the fuck. Много бързо ги минаваме. Ще на дроминик. Така всяко. Мамага. О, злато.
6. Трябва да събра 151. Добре. Ано. Ох, те много бавно се събират. Я правим фартлифт. Спрям. Ох, това... Само ще спрям пауза, като ви покажа какво стана накрая. Събрахме ги, приятели, и това ще е за епизода, и чао!